Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен Георги Коритаров. Северна Африка се разтърсва от все по-масови и по-ожесточени протести на ислямското население, което протестира срещу филмът "Невинният ислям" и колкото и аматьорски да изглежда той, като че ли енергията на протестиращите черпи сили от нещо невидимо и непознато на западната цивилизация. Може би това е един от примерите за това как едно дребно камъче преобръща колата на една общност от столетия, третирана като общност на хора от второ или дори трето качество, до голяма степен разглеждана като страни, които трябва да бъдат държани под контрол, включително и на диктатури, за да има мир и стабилност. Обект на тотално непознаване и липса на адекватен цивилизационен подход, тъй като точно когато говорим за тези страни, ми идва на ум емоционалното определение "арабска пролет" за революциите, които свалиха дългогодишните сатрапи в редица страни от този регион, и как тази арабска пролет се превърна в това буре динамит, което сега се зарежда с все повече опасност от много мощен взрив. И на този фон в малка България, в китна България, където според българската конституция основното вероизповедание е християнското, където според българската конституция иначе има пълно равноправие и възможност за изповядване на различни религии, в град Пазарджик започна дело по обвинение в радикален ислям срещу 13 души. То има всички предпоставки да се превърне в много шумен процес, който може да завърши смешно, заради това, че може да се окаже балон още преди да се е напомпал с съдържание, като този балон, разбира се, ще се окаже пробит. Може да завърши обаче и трагично, ако протестиращите пред сградата на Пазарджишкия съд, днес 300 души, се увеличават в геометрична прогресия с хода на делото. Сега обаче ще поговорим с адвоката Хари Харалампиев, който е един от защитниците на обвиняемите. Добър вечер. Добър вечер. Господин Харалампиев, опишете ситуацията пред сградата и въобще контекста, в който започва това дело, моля ви. Уважаеми господин Коритаров, днес злобата на деня в Пазарджик е дело 330 от 2012, председателствено от съдията Ивета Парпулова. Делото е срещу 13 подсъдими с обвинение, че са проповядвали антидемократична идеология, изразяваща се в противопоставяне принципите на демокрацията, разделението на властите, либерализма, държавността и върховенството на закона. Това обвинение може да се субсумира под нормата на член 108 алинея 1 от Наказателния кодекс. Такъв член имаше и при комунистическия наказателен кодекс. Точно така. Новия наказателен кодекс буквално е реципирал стария. Добре. Подсъдимият Саид Мехмет Мутлу, за когото се твърди, че е основната фигура и на когото съм защитник, е обвинен в това, че е ръководил нерегистрираната по законно установения ред организация Ал-Уакъф Ал-Ислями, която е клон на едноименната саудитска фондация.
поставяйки си за цел извършене на престъпление по глава 1 от Наказателния кодекс. Това е престъпление срещу държавата. Именно. И какво престъпление си има предвид? Проповядване на антидемократична идеология. А каква е идеологията? Какво точно се проповядва? Проповядва се така наречения салафизъм. Така. Сам по себе си салафизма представлявало религиозна школа в сунитския ислям, който отрича всичко неислямско или всяко отклонение от исляма. Направи ми впечатление, господин Харалампиев, че употребихте преизказно наклонение. Отричало. Това означава ли, че вие не сте запознат с салафизма от първо лице? Моят категоричен отговор е да, не съм запознат. Но това ще ни го разяснат експертите. Така, някой запознат ли е въобще с салафизма от съдийския състав, от прокурорите? След като отварям една скоба, дори Държавната агенция за национална сигурност трескаво търси специалисти, които владеят арабски език и познават ислямските деноминации, за да могат да се противопоставят на такива проявления, което ме кара да мисля, че специалисти няма и в ДАНС. Има ли в Пазарджишкия съд такива специалисти? Вашият въпрос поражда следният отговор. А именно, има ли назначени и какви експертизи по това наказателно дело? И какви са те? Аз по памет ще ви ги изброя. Едната експертиза е така наречената комплексна, която има за цел да отговори какъв вид литература като тематика представляват иззетите книги от подсъдимите. Каква е философията на тези книги? И въобще, дали те представляват религиозна омраза, насилие, изменение на обществени и държавен строй? Сега ще ви задам един такъв въпрос. Тези книги на какъв език са? Ако има изобщо книги. Има книги на български език, но има книги и на арабски. Затова, така също и на турски език. По тази причина назначена е една експертиза, наречена тюркологична. Тюркологична експертиза. С цел да се интерпретират документите, които са иззети и които са на турски език. Така. Експертът е доктор Юлия Кирилова, която е определена като тюрколог. Сега, тюрколог, който владее езика, или тюрколог, който разбира от ислям? Аз интерпретирам задачата на експертизата последния начин. Който владее турски език. Това значи да преведе книгата. А кой Точно така, да преведе. Кой ще направи тълкование? Сега. Има и една арабистка експертиза с експерт доктор Александър Шунин. Александър Шунин. Шунин, за който се твърди, че е арабист, и аз не се съмнявам в това. Това какво означава? Че владее арабски или че познава исляма? Това означава, че владее арабски и една от задачите му дословно е такава. Какъв вид литература представляват предоставените му материали? Имат ли те общо с исляма? Господин Харалампиев, искам да обърна внимание, че на площад Славейков, където се продават много и най-разнообразни книги, всеки човек свободно може да си закупи Моята борба на Адолф Хитлер, Фашистката революция на Бенито Мусолини, може да си закупи
литература от откровенно антисемитски характер. Може изобщо да попълни библиотеката си по такъв начин, че всеки безпросветен сътрудник на Държавната агенция за национална сигурност, ако има такъв изобщо, когато влезе в този дом, може да каже: литературата, която е в тази библиотека, е противодържавна. Това означава ли, че трябва да има дело по член 108? Ами, аз на вашия въпрос ще отговоря последния начин. Следва ли да носят наказателна отговорност монархистите в България, които ратуват за връщането на монархизма в нашата държава? Това наказуемо ли е? Разбира се, че не. Много логично е, че не е, защото те са част от един обществен дебат. Така че, какво означава, ако тези хора държат в библиотеките си литература на турски и на арабски? Това означава, че те са ученолюбиви хора и се интересуват от този вид литература. А вие говорихте ли с вашия клиент вече? Познавате ли го? В смисъл... Разбира се, че съм говорил. Те са 5 души, но аз в процеса на делото аз ще представя едно списание, което е озаглавено "Мюсюлмани". Въпросът ми е в следното... Не само за секунда. Да. Слушам ви, да. Има една великолепно написана статия от един от моите подзащитни, в която доминира човеколюбието и доминира ученолюбието и любовта между отделните религии. Вашия клиент, извинявам се за въпроса, от турски или от ромски етнос е? Нито от единия, нито от другия. Те са българи с ислямска насоченост. Това е така наречения помашки... Точно така. Да, помак. Така. Те са помаци, да. Помаци. Попитахте ли го, той разбира ли какво означава салафизъм? Трябва да ви кажа, че всичките тези подсъдими обладават висока степен на образованост. Те са висшисти. А знаят ли какво значи халифат? Всичко знаят, защото да, те, по-голямата част от тях са завършили в Саудитска Арабия висшето си образование. Според вас, какво означава радикален ислям? Според вас, трябва ли да има дефиниция за радикален ислям, за да има все пак някаква коректност при такива дела? Според мен това е едно имагинерно определение, което няма място в светския живот, светски и религиозен живот. Следователно, когато е имагинерно понятие, има ли основание за такова дело? Разбира се, че моята теза е, че моите подзащитни са невинни. И аз ще пледирам в тази насока за тяхната невинност. Още повече, че един от експертите, доцент доктор Антоний Гълъбов, една известна обществена личност, покрай всичко останало в своето експертно заключение е казал: религиозната литература в експертизата има пропаганден характер, но представените материали не са достатъчни за категоричното определяне на извършените действия, които да са съотносими с посочените текстове от Наказателния кодекс. Добре, тъй като трябва да приключваме, извинявам се, но всяка религия има пропаганден характер, нали? Това е същност на религията, да се пропагандира. По това не може да има никакъв спор. Тогава какво означава тази констатация, че религиозните материали имат пропаганден характер? Няма да имат... Когато приключи делото, обещавам ви да ви дам по-големи обяснения по казуса и почти съм убеден, че те трябва да бъдат признати за невинни.
Това ще видим, разбира се. Имайте предвид, че това е български съд. При него всичко е възможно. Така че ще следим с интерес този процес. Това беше една тема, благодаря на адвокат Хари Харалампиев, това беше една тема, която е илюстрация какво се случва в България. Не само на фона, разбира се, на събитията в ислямския свят, но и на фона на това какво представлява самата България в момента. България, която е изправена пред една глобална политическа перспектива, да се включи в общия европейски дебат, иницииран от Жозе Мануел Барозо, председател на Европейската комисия, за това да има Европейска федерация, дебат, който предстои да се разгърне до предстоящите избори за Европейски парламент. България, която е изправена пред собствени парламентарни избори, и България, която все повече се лута и с лабиринтите на едно омърлушено, потискано от собствената му некомпетентност общество, излъчващо като своя функция, разбира се, и съответните управления по време на избори. Какво ще ни донесе Европейска федерация? И какво означава европейската икономическа криза на фона на предстоящите избори в България? По тази тема след секунди ще говорим в студиото с професор Димитър Иванов. Бъдете с нас и бъдете активни. Добър вечер и добре дошли, казвам на професор Димитър Иванов. Добър вечер. Необичайно, може би, начало от едно събитие от Пазарджик, което по моите критерии би трябвало утре да бъде по първите страници на българската преса, ако тя е свободна, и да бъде поставено в адекватен критичен контекст. Не знам дали това ще стане, но нека да започнем с вашата оценка на чутото. Първо, господин Коритаров, благодаря ви за поканата отново да гостувам в Свободна зона и за възможността да разговаряме по такива важни теми. Слушах с внимание диалога ви с адвокат Хари Харалампиев, когото познавам и уважавам. Това е един много опитен, включително и международен адвокат. Разбира се, че темата е частична. Тя е част от големите контрастни и конфликтни процеси, които в момента на фона на глобалната политическа и икономическа криза текат в Средният изток, в Северна Африка. Виждате, пожарите на протестите, на религиозните протести бяха запалени в серия от страни като Тунис, Марокко, Египет, Алжир, Средният изток. И в тази връзка този конфликт, това дело в България, може би има някакъв контекст. Разбира се, всичко е в ръцете на адвокатура, експерти, следствени органи, съдебни органи. Но логиката, в която вие водехте диалога с адвокат Харалампиев, ме насочи също към някои разсъждения, а именно така наречената радикална ислямистка религия е твърде софистицирана. Има радикален ислям, който е отделен от нормалния ислям. И има такъв. Аз знам, че има. Тези хора да са специално подготвени, да са дошли в България. Разбира се, че всичко може да се случи. Ние видяхме, че България се превърна преди известно време в втория център в Европа, в който имаше терористична атака. Но заедно с това, логиката на диалога ви сочи, че има и твърде голямо съмнение за едно театрално, бутафорно дело, което цели да кажем, че и ние сме в общия хор. Трудно ми е да дам преценка. Не познавам ситуацията и това са неща извън моята сфера, но аз считам, че на лице е силната необходимост не само от езикова експертиза, а е от експертиза в областта на исляма,
която да покаже и вероятно трябва да видим и материалите, по които следствените органи в течение, виждам, че делото е започнато 2011 година, следователно те са работили минимум година, година и половина върху тези хора, имат наблюдения, прослушвания и така нататък. Но иначе вие сте прав, в България свободно се прокламират монархични идеи, в България свободно се прокламират, бих казал, антидемократични практики. И за да завърша до някъде тази тема, всички ние си спомняме, един доскорошен премиер беше казал по недемократичен начин на една опозиция: здравейте, циркаджии. Да, това е Сергей Станишев, който се обърна по този начин към тогавашната опозиция от ГЕРБ. Точно така. Разбира се, това е едно общо встъпление в темата за особеностите на днешния български политически, социален и икономически ден в контекста на няколко нива от глобални процеси. Едно от тези нива, разбира се, вече много по-пряко кореспондира с вашата експертиза. Това е икономическия ребус, пред който ще бъде изправена България, ако наистина започне реален дебат по създаване на Европейска федерация. Какво според вас би донесъл на България един такъв модел – Европейска федерация? Позволете ми да започна с това, че вие сте, по мое наблюдение, опитах се да потърся реакцията на българските медии, на българските политически партии, на българския парламент. Нито един от изброените органи и организации не реагираха след речта на Барозу на 12 септември, т.е. миналата седмица. Една реч, която според мен по един фундаментален начин поставя, разбира се и противоречив начин, поставя пръста върху голямата рана на Европа. Тази рана, която всички ние, следейки в течение на вече 4-5 години икономическата, финансова и социална криза, си задавахме въпроса: няма ли Европа да се обърне към самата себе си, към своето политическо устройство, защото там е заровено кучето. След речта на Барозу никой в България не реагира. Аз очаквах, че в правителството ще представи някакъв вид дебат в парламента, тъй като речта не дава само идеи, речта описва конкретна политическа карта. И перспектива. И перспектива, но включително и карта на решения, която националните парламенти и правителства ще трябва да вземат час по-скоро. Вчера имаме, ако не се лъжа, вчера беше изказване на гуверньора на Българската централна банка по част от предложенията залегнали в доклада на Барозу по така наречения банков съюз. И всъщност за мен се получава нещо странно. Изказва се гуверньора на Централната банка, но няма България официална национална позиция по предложенията в доклада на Барозу. При това позицията на Българската национална банка, така както е интерпретирана в медиите, е за замразяване на намерението България да стане част от еврозоната, което по един много особен начин влиза в същностно противоречие с идеята за федерация. Значи аз ще дойда до идеята за федерация, тъй като това е много важно, но преди това искам да подчертая няколко неща. България, българският парламент и българското правителство приеха и подписаха едни от първите така наречения фискален пакт за Европа. България и българското правителство подписаха през юни месец едни, пак казвам, от първите така наречения пакт за растежа на Европейския съюз, иницииран от новия френски президент. Следващата стъпка, върху която се изказа вчера гуверньора на Централната ни банка господин Искров, е за създаването на банков съюз в Европа. Стъпка, по която Барозу говори на последната среща на върха в Брюксел и която стъпка трябва да се реализира към декември месец. Банков съюз.
Направила България вече първите 2 стъпки. Много е сложно, защото вчера господин Искров каза не, ние няма да влизаме в така наречения банков съюз. 2 важни обяснения за публиката, която ни гледа, тъй като вашето предаване се гледа от изключително запозната и професионална публика. В събота и неделя се проведе неформална среща на финансовите министри от Европейската зона и останалите страни членки на Европейския съюз. ЕКОФИН. Срещата беше в Кипър, където са се обсъждали всички предложения от доклада на Барозу. Специално обсъждане е имало формирането на банковият съюз. 10 страни, не членки на еврозоната, са заели негативна позиция по формирането на банковия съюз. Тук влизат скандинавските страни, не членки на еврозоната, тук влизат всички централноевропейски страни, тук влизат България, Румъния и Великобритания. 10-11 страни. Но пак казвам, тази позиция е преждевременна. Защо са заели негативна позиция? По една много проста и ясна причина. Образуването на банков съюз дава на Европейската централна банка ролята на централен банков регулатор. Но членки на Европейската централна банка са централните банки на страните членки на еврозоната. Българската централна банка, ние не членуваме в еврозоната. Следователно, господин Искров логично задава въпроса, както и останалите 10, примерно, финансови министри или гуверньори на централни банки, как нашите банки ще се подчиняват на предписанията и регулациите на Европейската централна банка, когато нашите страни не са членки на еврозоната. Това е техническият дебат, за който говоря. Но пак подчертавам, за мен е странно, че ние нямаме първо национална позиция по този въпрос, преди да се изкаже гуверньора на Централната ни банка. От тук преминавам към големия въпрос, който вие зададахте. Кризата в Европа, става дума за идеята за федеративна Европа. Идеята за федеративна Европа е стара. Тя стои още от прочутата среща на върха на Европа в 1972 година в Париж. Идеята за федеративна Европа е заложена от Франция, от политическите лидери на Франция, на Германия, още от десетилетия. В 2009 година има едно много интересно оценка на Германския конституционен съд в Карлсруе 2009 година, който заявява следното. Правата и прерогативите на Европейския парламент представляват изключителен проблем, който те наричат структурен демократичен дефицит. Конституционният съд на Германия заявява в 2009 година, че Европейския парламент не може да изпълнява функциите, за които е създаден, тъй като неговите членове не са избрани на представителен принцип и отново дават идеята за създаване на федеративен съюз. Това е, разбира се, един голям политически проблем в цяла Европа и се заслужава малко да поразсъждаваме по този въпрос. Ще поразсъждаваме. Разбирам, че ни търси зрител от държавата Израел, както ми съобщават колегите. Добър вечер. Добър вечер, господин Коритаров. И на вашия гост също. Искам да вметна нещо, с което започнахте предаването си. И просто така подметнахте въпроса, ама не го доизяснихте и не го доуточнихте. Първо, адвоката, с който говорихте, няма експертна оценка негова. За какво е исляма, въобще за какво се говори, кое е в Саудитска Арабия, кое не е в Саудитска Арабия. И оттам тръгват нещата и трябва да се разясниме в България, че просто исляма не е простото нещо, за което всички си мислят и всички го представят за толкова елементарно. Благодаря ви за вниманието. Откъде ни се обадихте? Затворил е. Предполагам, че това също ще бъде повод за интерес разговора ми по радикален ислям, но е хубаво, че и от Израел, както се обозначава този човек, ни гледат, имаме зрители и там. Да продължим за философията, съвременната философия, която отвежда към идеята за Европейска федерация.
Може ли това да бъде разглеждано наистина като продължение на заложената френско-германска идея от преди 40 години? Или по-скоро говорим за панически опит на една европейска бюрокрация, която е във властови позиции, да се съхрани като авторитет? Отговаряме веднага и ще се опитам да проразсъждавам заедно с вас. И двете, господин Коритаров, но и още едно трето нещо. Дълбоката дългова и социална криза, в която е изпаднала Европа, показа, независимо от решенията, които така наречената тройка, Европейската комисия, Европейската централна банка и Международният валутен фонд взеха за страни като Гърция, Испания, Португалия, Ирландия, кризата в Европа се задълбочава. Рецесията в еврозоната става още по-силна. Ситуацията в Гърция става все по-нестабилна и все по-несигурна по отношение на излизането на Гърция от еврозоната. Вече самата Германия откровенно, официално, членове на правителството, членове на политическия кабинет дискутират. Даже с опцията Германия да излезе от еврозоната. Тоест, решенията, които Европейският съюз използва като инжекции за лекуване на дълговата криза, те доведоха до печелене на време. Те забавиха силата на ветровете на кризата. Става дума за така нареченото дългосрочно рефинансиране на банките, което Марио Драги направи през декември и през февруари на обща стойност 1 трилиона евро, спасявайки основните банки в еврозоната. Става дума за трите спасителни плана за Гърция. Става дума в момента за спасителния план, който се дискутира с правителството на Рахой в Испания. Всичко това обаче не доведе до резултати. Не доведе до резултати, защото изкуственото създаване на еврозоната, изкуственото свързване на структурно невъзможни за конвергиране икономики между германската икономика и всички останали, особено икономики на периферията на Европа, като Испания, Португалия, Италия, Гърция, показа, че тази еврозона е създадена главно по политически фактори, а не според икономически. И заради всичко това, логично, маса експерти задаваха въпроса. Всичките тези срещи на върха, 19-20 на брой само през последните година и половина. Всичките тези възприети мерки. Само миналата седмица видяхме, че отново Германския конституционен съд специално дискутира възможността, която не е заложена в статута на Европейската централна банка, да финансира, да спасява правителства. Всичко това показа, че ресурса на Европейския съюз, ресурса на Европейската комисия да спасява отделните страни икономически ресурс, финансовият, монетарен ресурс е изчерпан. Тоест, в този си формат Европейския съюз не може да направи нищо повече. Така. Това означава, че се търси перспектива. Федеративният модел ли е перспективата? Или това е една от възможностите? Значи, ако четем прецизно доклада на Барозо, той казва така. Ние няма да създадем супердържава. Ние създаваме федерация. Но в същото време основните му аргументи, основната му теза на Барозо, той казва следното. Националните правителства и националните демокрации работят във вреда на вземаните наднационални решения от страна на Европейския съюз. Самото това изказване, мисля, че разбирате колко е противоречиво и колко в същото време подчертава за какъв тип федерация Барозо има предвид. Фактически се говори за супранационална държава. Ще кажа нещо, което може би малцина ще разберат и то не за друго, защото е нужно, специфично балканско познание. Барозо всъщност предлага да бъде създадена една федерация от типа на Югославската федерация, след като бе приета Конституцията от 1974 година, с надеждата обаче, че тази федерация няма да се разпадне по този начин. Нека и още едно обяснение да вложа. Европа следва примера на Америка. Какво в Америка е възможно, което в Европа не е възможно?
Да вземем щата Ню Джерси, силно развита индустрия, силно развита машиностроене, услуги и така нататък. И да го сравним с щата Невада. Изключително беден щат. Според при европейските условия, една бедна страна не може да бъде подпомагана от централният европейски бюджет, освен така наречените структурни и кохезионни фондове. В Америка, поради федеративният принцип, Централната банка има право на трансфери. В момента, ако в Европа съществуваше този федеративен принцип, много лесно Гърция, Испания, Португалия можеха да бъдат подпомогнени с масивни трансфери на фондове от страна на Европейската Централна банка. Всичко това легално сега не е възможно. Това е един от обективните фактори, разбира се. Но има и политически фактори. Вие засегнахте един от тях, че всъщност голямата идея на силните централно-европейски родители на европейската интеграция още от началото беше създаването на Европейската федерация. Нека тук да преминем към кратки реклами и продължаваме. Вие сте в Свободна зона. Продължаваме разговора с професор Димитър Иванов. Необичайното начало на днешното предаване, казвам необичайно, защото насочихме вниманието си към едно дело, започнало в Пазарджик, по обвинения в радикален ислям, показа, че нивото на компетентност и разбиране, що е радикален ислям и има ли изобщо такова направление и в какво се проявява и така нататък, не е високо. Нивото на компетентност не е високо и обяснимо в България не е воден дебат за исляма и за радикалните му проявления. Не е обяснимо обаче това, че не започна под никаква форма нито дебат, нито пък каквито и да е реакции бяха обозначени по въпроса за идеята за Европейска федерация. И това означава, че трябва да си поставим следния въпрос. Когато България е изправена пред ключови парламентарни избори идната година, има ли тя експертен потенциал не просто да води предизборна кампания, но и да се впише в тези повели на света, да води дебат както за бъдещето на Европа, така и като рамка на цивилизационен дебат между големите религии? Много важен въпрос. Може би е използвано често и е придобило чувството на възможно клише, но мисълта е важна и ми се иска да я използвам. Толстой казва, нали, че всички щастливи семейства си приличат, а всички нещастни са нещастни по-своему. И в този смисъл аз бих казал, България не е Гърция. Да, България не е и Испания, не е и Португалия, не е и Ирландия, но нещастието на България е особено. В какво си изразява то? Човешкия материал ли е, както значи аз ще направя Борис? извода след малко, но искам да започна от нещо, за което надявам се да бъде разбран. Казвал съм го и друг път. На нас не се натяква, обяснява по всички медии, телевизии, икономически и статистически институти и организации, че България е отличник по макроикономическа стабилност. Искам още веднъж да кажа изключително отговорно. Не можеш да бъдеш макроикономически стабилен и микроикономически нестабилен. Такава конфигурация в света няма. Такава конфигурация няма в учебниците. Такова понятие, ние сме отличници по макроикономическа стабилност, но иначе вътре сме рухнали. Такова нещо не може да съществува. Нито един гражданин на България не може да си вземе макроикономическата стабилност под ръка и да си я сложи в хладилник. И да отиде да си купи сирене с нея или да си зареди колата и така нататък. Огромната задлъжнялост на фирми, на домакинства, на малки и средни бизнеси
не може да се реши с така нареченото отличничество по макроекономическа стабилност. Тоест, нещастието на България в известна степен, думата може да е голяма, може и да е малка, идва от това, че серия от правителства, бих казал, ние сме вече 23-та година, навлизаме след политическия голям преход, не можахме да стъпим на формиране на правителства на основите на меритократизма, на основите на компетентността, експертността, доказаните големи национални политически позиции и принципи в течение на години, на десетилетия. Всичко това при нас не се уважава. При нас се взема някой, идва ново правителство, никой не е чувал никого за изказваните от него и заемани политически позиции и тези хора от ден първи започват да диктуват съдбата на обикновения българин. Това е трагедия. Не го казвам аз, това го казват в Лондонското Сити, това го казват в Брюксел, това го казват в Америка. Разбирате ли, че има един друг проблем, който предопределя това, за което говорите? В България от десетилетия не се уважава сериозният експертен политически език. Не се водят сериозни обществени дискусии по важни за развитието на страната проблеми. Предпочитаната политическа форма са кратките изрази, по възможност наситени с популизъм, лесно разпознаваеми и много простичко вдъхващи надежда за бързи решения. Обикновено тези конфигурации печелят лесно и разочарованието от тях идва бързо. Този цикъл обаче не само, че не прекъсва, а се върти като една... Той се задълбочава все повече и повече. Да. И на този фон, това, за което вие говорите, опира всъщност до липсата на индивидуално развитие като познание у българските граждани, които да са в позиция да могат да водят и да приемат резултатите от такъв дебат. Така че къде е изхода? Как да стане? Вижте, изхода за мен няма къде да бъде пак, освен в икономиката. Защото ние влизаме вече сме влязли в предизборната кампания за следващите политически избори. Ситуацията е много тежка, защото двете или трите политически партии, които ще се борят за победа на следващите избори, ако те бяха нови, ние бихме казали окей, но и двете основни политически партии управляваха България през последния и през предпоследния политически мандат. Резултатите от това управление в момента ги виждаме всички. Нарастващ процес на обедняване на българското население. Процес, който има много опасен лак, много опасно закъснение. Такъв процес не може да се спре с екзекутивни мерки. Нарастващ процес, забележете, никога не се е случвало в България 3,5 години подред такова високо равнище на безработица. Рекордно за Европейския съюз, без двете страни, като Гърция и Испания. Не само това, безработицата нараства за второто тримесечие на 2012 година, според последните данни на Статистическия институт. Добре, но политическа или интелектуална трябва да бъде алтернативата на досегашните управления? Това казвам. Политическите партии, погледнете каква е ситуацията от тези, които отиват 3, 4, 5 на следващите избори, колко от тях са готови да управляват? Нито една не заявява, че ще управлява, че ще може да управлява сама. Нито иска, нито ще може, освен, може би, сегашните управляващи. Така е, това щях да подчертая. Освен, може би, сегашните управляващи. Следователно, очевидно е неказването, ние, за съжаление, няма да може да извадим България от тази дълбока политическа, икономическа и социална криза. Ще ви отправя една провокация. Шефа на Федералния резерв на Съединените щати Бен Бернанке на пресконференция вчера, цитиране от така световни издания, казва:
ние трябва да се борим за увеличаване на икономическия растеж като процент, за увеличаване на доходите, за създаване на нови работни места. И съответно българският финансов министър Симеон Дянков казва: има пари, ще има увеличение на заплати, ще има увеличение на пенсии, ще има ръст на икономиката. Коя от тези две изговорени тези ще срещне доверие и разбиране от своите граждани? Въпросът мисля, че е ясен за всички. В пресконференцията на Бен Бернанке в миналия следобеда на миналия четвъртък, той ясно каза. Той даде оценка и на ситуацията в Европа, на нашия пазар. Той каза, че Европа, за съжаление, продължава опасната ситуация на слизане на Европа надолу по рецесионната спирала. Той даде много точна оценка и на американската ситуация. Тоест, какво искам да кажа? Изпаднала в дълбока неплатежоспособност на основните икономически актьори в страната. Частен бизнес, публичен сектор, домакинства и голям бизнес в България на основата на намаляващо търсене от страна на външните пазари. Това не е големия проблем. Намаляващо търсене. За какъв растеж става дума? Аз четах изказванията, няколко поредни изказвания на българския финансов министър, че ние до година ще достигнем Австрия, Чехия, Полша и така нататък. Господин Коритаров, уважаеми зрители, икономиката е точна наука, икономиката е математика. Тя не може да робува на подобни политически обещания. Растежът на брутния вътрешен продукт на България е толкова нисък, че аз го имам като продължение на една нова рецесионна вълна. Той буквално гравитира на границата на нулата. Ако погледнем последните данни на статистиката, индексът на развитие на промишленото производство, при един индекс на увеличаване на цените на промишленото производство с 1,8 на 100, индексът на развитие, на растеж на промишленото производство е 0,4, което показва за запознатите, че е налице минусово развитие, растеж на промишлеността в България. И на фона на това тези изказвания на господин Дянков звучат не само несериозно, те звучат просто опасно от гледна точка на решенията, които са необходими да бъдат взети по отношение на възстановяването на българската икономика. Гледах предаване в неделя по TV7 при Люба Колезич и там чух, и затова ще си позволя да ви задам този въпрос, Жорж Ганчев, който с амбиция да направи едно патриотично обединение, спомена, че ще разчита на вашата икономическа експертиза. Ако това е така, това означава ли, че вие виждате алтернативата като възможност да бъде създадено правителство на националното съгласие, теза за която пледирате от години, в рамките на такъв тип формации? Благодаря ви за този въпрос. Аз разговарях с господин Жорж Ганчев. Аз подкрепям идеята му, която той има за това национално патриотично обединение. Подкрепям платформата му, но аз не представлявам част от неговото национално патриотично обединение и ние се разбрахме с него по този въпрос. Но от тук е новото, което е интересното. Аз считам, и не случайно преди малко казах това, че серия от основни политически партии не виждат как ще управляват страната. Аз считам, че тези политически партии стъпка по стъпка, ден по ден политически озряват за идеята за национално правителство на спасението. Говорите за тези партии, които са големите, участващи в парламент. Говоря за тези, които вероятно ще заемат основния ландшафт в следващия политически парламент на страната. За мен те озряват за идеята за национално правителство. Кое ви кара да мислите така? Мои сондажи, консултации, разговори. ГЕРБ мисли ли така? Защото правителство на национално спасение или съгласие, както и да го наречем, по дефиниция означава форма на коалиране. Не.
Това, или експертно правителство? Форматът би бил друг. Форматът би бил формирано правителство на национално спасение с мандата на спечелилите партии или коалиции, с приета от целия парламент програма за действието на това правителство, програма, и всички тези приказки, че ние сме имали такова правителство, че видите ли правителството на професор Беров е довело до най-голямата анархия в българското стопанство, са абсолютно некомпетентни, тъй като няма в света по-контролирано правителство от националните правителства, тъй като те са правителства на никого, те са правителства на целия парламент. И всички политически партии в парламента ги контролират в детайли. Как си представяте, ако ГЕРБ стане първа политическа сила, да допусне идеята програмата на кабинет, излъчен с негово мнозинство, да бъде разработена от целия парламент, в който ще влизат социалисти, най-вероятно неясно какви, защото има време, за сега тя е дясна, била е либерал, не знам каква ще бъде след 2 месеца Меглена Кунева, но ще бъде може би в парламента ДПС. А те не са в отношение да колаборират. Господин Коритаров, има свръхналежащи, критично належащи национални приоритети пред страната, които, според мен, не подценявам в никакъв случай нито ГЕРБ, нито премиера, разбират. Тези 4 години им дадаха възможността да разберат, че ентусиазма сами да управляват в страната в такъв критичен период не е достатъчен, за да има успешно управление. Те сами разбират, че собственият им политически ресурс все още е достатъчно млад и незрял. Аз вярвам на това нещо. Вие вярвате или го знаете, че го разбирате? Не го знам. Не мога да го знам. Но аз вярвам, че всяка една политическа партия в страната от големите носи и разбира своите национални отговорности. Не може една политическа партия, въпреки силните партизански амбиции и стремежи вътре в нея, да не си дава сметка, че трябва да се сложи край на обедняването на българския народ, трябва да се сложи край на тази безработица, трябва да се сложи край на тоталното изоставане на България като най-бедната страна в Европейския съюз. Мислите ли, че лидер на голяма партия или още по-конкретно на партията, която спечели следващите избори като най-голяма, трябва да бъде премиер на такова правителство на националното съгласие? Аз ще ви дам директен пример. Ще задам един конкретен въпрос, който е много важен. Аз считам, че Социалистическата партия ще трябва рано или късно, по-скоро рано, по-скоро час по-скоро, да каже ясно пред българската общественост, играейки или амбицирана да играе ролята на основна опозиция в страната, с кого смята да управлява България, ако спечели следващите парламентарни избори? И кой би бил техен премиер? Кой би бил техен кандидат за премиер? Аз мисля, че БСП е изправена пред този въпрос и трябва да отговори пред нацията кой би бил техен премиер, тъй като българският избирател беше свидетел на 4 години по същество управление на БСП. С лидера на БСП, премиер на страната. И даде своята оценка. Историята и тези 4 години бяха... Историята даде оценка. Тази оценка мисля, недискутируема. Тази оценка беше факт от смъкването на България надолу, тъй като 2 години от раждането на кризата миналото правителство на тройната коалиция отказваше да види кризата. Отказваше да вземе мерки. Това е вярно. Ние сме преки свидетели, защото когато вие предупредихте пръв за кризата, тройната коалиция публично започна да ви атакува, че говорите небивалици и че криза няма. Точно така. ГЕРБ трябва ли да каже кой ще е техния премиер, ако спечелят изборите, или там нещата са ясни? България в лицето на сегашното правителство и ГЕРБ си мислят, че имат изключително силен политически лидер. Моята собствена оценка и оценката, надявам се, на маса хора,
гледайки обективно икономическата и социална ситуация в страната, е, че България върви надолу. Господин Борисов е силен политически лидер на ГЕРБ. Той постигна две изключително важни политически задачи. Той създаде една сравнително силна нова политическа партия. Той съумя да победи тройната коалиция и даде някаква вяра, някакъв шанс на страната. За съжаление, той не можа да експлоатира този шанс. Това е моето мнение. Като премиер ли не можа да го експлоатира? Като премиер. Ние видяхме създаването на един слаб кабинет. Виждаме ден след ден слаби решения, слаби реакции. Какво представлява нашата... вижте реакцията спрямо Русия в момента. Това са парадоксални неща. Какво е това цитиране на Юрий Левитан, например? Вие знаете кой е Юрий Левитан. Много добре знам кой е Юрий Левитан. Говорителя на Софинформбюро. Използвайки думата като вероломни атаки, едно финансово министърче на най-бедната страна в Европа ще зашлевява Русия и така нататък, и така нататък. Русия е виждала много такива. Нямат друг ход, освен остра реакция. Не, аз ще ви кажа. Какъв ход има? Ако аз бях премиер, хода е само един, господин Коритаров, сериозно. Да публикувате официалното писмо на българското правителство или на Българското министерство на индустрията до Атомстройекспорт с да видим реалният отказ от проекта Белене. Няма такъв. Няма такова писмо. Но иначе сте прав. Ако имаше специалисти по политическа история, например, когато става разрива между Тито и Сталин 1948 година, вестник Борба, който е официоза на югославските комунисти, публикува и позицията на Коминформбюро, и отговора на югославските комунисти. Така че това е, може би, първия и много рядък пример на гласност в условия на... Ние не сме видяли официалната писмена позиция на българското правителство по отношение на отказа на проекта АЕЦ Белене. Ние не сме видяли искането на българското правителство за редуциране или тотално примахване на така наречените неустойки. Такъв отговор ние не сме видяли. Познавам много добре действията на българската администрация отдолу до президентството. И знам, че една от най-големите болести на нашата администрация е липсата на знание как да комуникира. Нерадостна перспектива, но дано някакви ресурси се намерят и поне да започнем да възприемаме диалога, мисленето върху тези проблеми. България е изправена, вие започнахте този разговор с това, пред фундаментални промени в там, където членуваме, в европейското семейство, фундаментални. Да. Самата България отказва фундаментални промени вътре в страната. Самата България отказва да възстанови своята икономика. Самата България отказва да издигне равнището на своите граждани. И ще завърша с това. На Републиканската конвенция в Америка Клинт Иствуд, който беше поканен, започна своето изказване с това. Ние всички, гражданите на Америка, сме собствениците на тази страна. Вие, политиците, сте само наети да работите за нас. Крайно време е българските граждани, като собственици на България, да си кажат своето мнение и за това още веднъж защитаваме идеята за национален план за възстановяване на България. Политически, икономически и социален. Благодаря ви. Това бе разговор с професор Димитър Иванов. С това завършва днешното издание на предаването Свободна зона. След няколко минути останете с новините на TV+, и с девиза ни "Пещерата прави свободата".